Денят е 31 декември 23 година. Перфектният момент да ви кажа какво ще правим от 24 година. За до година трябва да има възможно най-много каране. Това означава най-много трениране. Това означава и да хванем колкото се може повече евенти, било то състезателни или не. И за целта, за състезателните, ще трябва малко да пипнем колата. Не от към мощност, надявам се. Ами, първото нещо, което ще трябва да направим е за дрифт таксито да сложим още една седалка, същата корито, защото предишната беше сгъваема и тя не минава по правилата на новия регламент. Още малко пожарогасители и може би кори на вратите и олекотяване. Отвътре не, може би от някъде другаде ще помислим, може би ще изрежем още някакви панели и неща. Но идеята е да се придържаме към възможно най-много практика. Практика. Весело посрещане на новата 24-та.